Всем привет, это Инна. Hi everybody, Inna is here. Здравейте всички, Ина е тук. Днес ще имаме невероятен клас. ACI 1, клас 6. И нека започнем с това да помислим за това, каква е нашата мотивация да направим този клас. Затворете очи и мислете за своя живот. Помислете за едно нещо, за което се радвате много и сте щастливи във вашия живот. Мислите за едно нещо, което е лошо, което се случва във вашия живот сега. Каква е вашата представа? Какво можете да направите, за да запазите това, което е хубавото във вашия живот, и да спрете това, което е лошо във вашия живот? Помислете си какъв е вашия план. Мислите ли, че вашия план ще сработи? Какъв е шансът той да сработи? Колко дълго може да си мислите, че сте щастлив в този период на своя живот? Знаете ли, познавате ли някой, който е успял да оправи живота си? Да е непрекъснато само добро. Да си помислите за факта, че в тези класове тук вие получавате тази ценна информация за нещата, които наистина работят. И как да направите промени в живота си, за да станете най-щастливото същество. Което ще може да спре дори смъртта. Мислите, че един ден вие ще обучавате другите същества да направят същото, да постигнат същото. Защото вие сам вече ще сте научил какво да правите и ще го използвали за себе си. Върнете се към дишането си, отворете очи.
Аз искам да споделя с вас едно късо видео, което е записано, беше записано днес. Надявам вие да можете да го чувате. Това е Бил. Здравейте! Днешният клас е много важен. Една от най-важните идеи, които ще научите в този клас. Ина ще ви разкаже за страданието в живота. Важната част е тук е, това не е само депресивна информация. Не можете да разрешите всички проблеми, ако не знаете какъв е проблема. И трябва да знаете определението какъв, точно какъв е проблема. Не е само да гледате проблемите, а да търсите разрешения. Следващото, което тя ще ви каже, как ще излезете от тези проблеми. И законите на кармата, законите на причината и следствието. Това са най-важните идеи, които ще научите в тези курсове. И аз бих искала много да съм в този клас, защото това е моя любимото. Но аз ще ви обясня как да създадете нещо, което вие заслужавате. Или да не създадете нещо, което е най-лошото, което може да заслужавате. Много се вълнувам за вас, много съм радостен. Погледнете, задавайте въпроси, слушайте отговорите и ще се видим утре. Съжалявам за преводачите. Това беше доста бързо и трудно за превод. Бил понякога говорим много бързо. Това, което сега ще започнем да правим, е клас 1. Ние говорихме за книгата и за авторите. Тази книга аз я имам на английски. Това е учебният материал за ЕТ1. Трите основни учения, трите основни пътя и авторите, защото те са толкова невероятни същества. В клас 2 ние имахме, говорихме какво ще се случи, ако вие започнете да изучавате тази и практикувате този път. Вие може да еволюирате и да станете същество от на следващо ниво. Ние имахме няколко неща, защо е това много важно и защо е важно да ги практикувате, за да станете това екстраординарно същество, вероятно същество просветено или ангели, както ги наричат други религии. В клас 3 ние беше заради за учителите, човека, който може да ни насърчава и да ни води по пътя на практикуването на тези три основни пътя, защото има много материал, който трябва да се научи и да се разбере. И на вас ще ви трябва да отделите много време на тези учения, ако сте сериозен. И днескашния клас ще зависите, ще разберете, че нищо друго няма да не е толкова важно в този живот. Ако разбирате реалността такава, каквато е. И в клас 4 той беше за истинските учения и качествата на студентите. Какъв студент трябва да съм, за да успея? Какви учения трябва да слушам и да чета? И кои трябва да избягвам? Може би, аз ще кажа, да 99% от другите учения трябва да избягвате. И последния клас беше за сансара и защо трябва да
я оставиме, защо трябва да престанем да сме в колелото на сансара и какво ни задържа да се прераждаме отново и отново и да сме в колелото на страданията, без да осъзнаваме този живот и трябва да взимам, да изпитвам отново и отново неща, които са неприятни, които не мога да контролирам и осемте хубави неща, които трябва да направя всеки ден, за да избягвам страданията. Може би вие ще кажете, о, аз не страдам. Не е толкова зле. Може да бъде и по-зле. И затова в клас 6 ние ще говорим днес за повече за това за сансара и първите стъпки. В клас 5 започнахме да говорим за отрицанието и това са първите стъпки, за да еволюирате в по-висше същество, за да вървите по този път на еволюция и да станете просветен човек. Първата стъпка е отричането. Аз помня, че преди 10 години, когато аз започнах да учи този клас, аз се чувствах, о, толкова е депресиращо. И сега разбирам, че е било депресиращо, защото аз не разбрах основното значение. И значението е, ние този клас ще говорим за 6-те страдания в човешкия живот. И аз си мислех, че о, те са много, доста негативни. Но ако знаете, че ако сте в лоша ситуация, няма да сте мотивирани да направите нищо за нея. Така, искам да ви напомня, че на края на класа 5 ние говорихме за две неща. Аз бих искала да се върна на тези две неща, защото те са много важни. Тези две неща бяха две медитации, за да прекратите желанието за този живот. И аз, ние трябва да обърнем повече внимание какво означава това. Аз спомня, че аз когато го разбрах и си помислих, че това е много странно да премахнете желанието за този живот. Трябва да се самоубия, например, или трябва да не искам да живея повече. Трябва ли да искам да спра моето собствено съществуване? И това не е въобще не е заради това. Това не е въобще за моето съществуване. То, да премахнете желание за този живот е всъщност да махнете желанието да живеете в страдание, в живот, в който не може да контролирате нещо и в който може да се случат постоянно лоши неща. Вие искам да го чуете много внимателно сега това. Вие сте всъщност вашите мисли и вашето внимание във всеки един момент. Че вие живеете във всеки момент и този поток от вашето внимание и никога няма да бъде, този поток никога няма да бъде спрян. Вие сте гарантирано, че вашия ментален поток от осъзнаване ще продължи и той ще продължи без съществуването на вашето материално тяло. След като умре вашето тяло, вашия ментален поток няма да спре. И вашите семена ще продължат да бъдат, да се растат. И това не е изобщо като духовно самоубийство,
Аз си мислих, аз трябва да спра с желанието си за този живот, за следващия живот. Къде ще бъда аз? Някак си не е много удобно да си мисля такива неща. Това въобще не е заради това. Това е грешно. Трябва първо да помислиме колко е трудно да живеем в този живот, който имаме сега. Те го наричат в старите книги, те го наричат живот на късмет и хубав живот. И те го наричат така, защото ние имаме някакви свободи и привилегии. Например, ние имаме тези учения, живеем в страни, в които не е разрешено да си да крадеш, да убиваш. Не сме родени като животни. И също така е много важно да знаете, че човешкият живот е много рядък, голяма рядкост. Ние ще говорим за безкрайното количество животи, които вече всеки един от нас е имал. Курс номер 8 ще дадем повече информация за това. Това е много красив курс. Ще научите защо, ако приемете само един минал живот, автоматично приемате безкрайно количество животи на минали животи. Така че в тези учения те казват, че Будда Шакьямуни казал, че шанс да се родиш като човек в сравнение с шанс на не много щастливите животи е равен на шанса на стара костенурка да плува в океан веднъж на 100 000 години. Тя се качва на повърхността и поема въздух и тогава има един колело, което плува на върхността на океана и шанса да се родите като човек в този свят е равен на шанса на тази костенурка да попадне точно в центъра на на това колело, което плува на повърхността на океана всеки хиляди години. Много рядко. От една страна ние цениме това раждане като човек в този живот на тази планета. От друга страна, ние помним, че ние имаме проблем. Ако сте човек с това човешко тяло от кости, то ще умре един ден, ще разболее. Аз имам проблем. Аз мога да бъда добре за известно време, но после ще започна да остарявам, ще се разболявам и ще умра. А не е депресиращо. Това е освобождаващо. Това е равностойно на това. Аз имах приятелка, която имаше приятел, който не я обичаше. И той наистина се държеше много лошо с нея. Той не я уважаваше. И аз се чудих, защо тя е с него. Защо тя го понася, разрешава му да го прави. И един ден тя си мислила, че тя си мисли, че той я обича, но той не я обичал. И един ден тя го попитала, наистина обичаш ли ме? А той казал, не, не съм сигурен. Когато мъж казва, аз не съм сигурен, означава не, не те обичам. Да мислиш, че нещо хубаво ще се случи когато с тебе, когато ти още имаш това тяло от мускули и кости, материя и кости. Аз не контролирам кармическите семена, които се разтварят и създават моята реалност. Е равностойно на това, да
да не искам да попитам моя приятел, обичаш ли ме или не? И после той казва, а, не те обичам. И ти получаваш, се освобождаваш. А, значи, той не ме обича. А, е тъжно, но е вярно. И значи аз мога да направя нещо друго с моя живот. Няма повече да хабя време с този приятел, който не ме обича. И аз си мислих, че за това желание да този живот, да, в нашия живот, той играе много лоша шега с нас. Основно причината, защо сме родени в тази реалност, която има много страдания, е желанието в последния момент на нашия предишен живот. Ние искаме отново да се родим. Искаме отново да имаме живот и тяло физическо. И ние не знаем, че заедно с това желание идва и цялата болка. То е включено в пакета. И значи сега ние не искаме просто да спреме всякакъв живот. Вие не можете да спрете своят ментални мисли, но искаме да спреме страданието. Искаме да спреме неконтролируемите условия. Може би, надявам се, вие да го разберете правилно, по-правилно този път, отколкото аз го разбрах, и няма да сте депресирани от това знание. И сигурно вие може да видите около вас, ако имате някакви църкви, погледнете кой ходи в църквите. Вчера ние имахме християнска библиотека близо до нас. И Бил ми казва, аз се чувствам, съжалявам всички тези хора. Защо? Аз дори не ги забелязах тези хора. А той каза, тази библиотека е известна с това, че хората там отиват с неизлечими болести. Рак или... Тя принадлежи към църквата, но не е църква. Те могат да говорят, да обсъждат, да ходят там, всякакви хора специализират, но на възраст 60-70 всеки разбира, че къде отива неговия живот. И те, тогава хората отиват в църквите, те се опитват да намерят духовния пътека, те се опитват да намерят какво ще се случи с тях, да разберат къде ще отидат, след като това тяло от кости и кожа ще спре да функционира. Затова ние имаме тези ACI класове, защото, честно да ви кажа, ACI класовете ще ви помогнат да убиете вашата смърт. И това не е преувеличаване. Не само отворените ACI курси, първите 18, но трябва да продължите след това закритите учения 18 курса. Но това е защо ние учиме тук. И ако това е възможно, аз тогава мога да... Ако смислите, че ще трябва да умра при всички положения, тогава мога да взимам алкохол, пия алкохол, взимам наркотици и да правя каквото си искам, да се престана да усещам болките на живота. И много хора така го правят. Хората, които разбират, че няма надежда в този живот, който имаме сега, но те не знаят, че има изход, че вие може да направите нещо. Така че, аз си мислих, че сега ще ви разкажа нещо, което е много важно за това как да възприемете, да приемете, че има минали и бъдещи животи. Защото в западното общество ние не говорим за това.
нашата наука е ограничена в сегашния живот. И казват, преди вашия живот имаше зачатие, а преди зачатието нямаше нищо. Ти си дошъл от нищото и сега и после отиваш пак от нищото, от смъртта си. Аз сега ще обясня с няколко думи и повече информация ще получите в ACI 4, който се нарича Доказателство за минали и бъдещи животи. Основната идея е основана на факта, че вие, че всичко има причини. И те говорят за това, че има материални причини. Но това може да е много трудно за превод на руски, когато започнем да превеждаме. Материалната причина е това, което дава раждане, което ражда нещото и нещо се трансформира и то не може да съществува в едно и също време с нещо, което го, от което се произвежда. Например, глина и кана от глина. Когато имаме глина, нямаме още кана. А когато имаме кана, вече нямаме глина. Те се направят от един и същ материал и глината е причина за съществуването на каната. Но ако стомната. Може да помислите за вашето тяло. Каква беше материалната причина за вашето тяло? Но можете да помислите, нека да помислим каква е материалната причина за вашия ум. И ако проверите всички възможности в тези учения, се казва, нека да мислиме за всичките възможности в тази Вселена. Каква може да е материалната причина да имам съзнание в този свят? Дали вярвате, че той се е създал в първия момент на живота ви или първия момент на зачатието ви? Няма значение. Има много един първи момент на съзнание, на самосъзнание, което имам. Какво може да бъде? То трябва да е подобно. Трябва да спре в момента, в който моето съзнание се появи. Се е появило и то трябва да е трансформирано в първи момент на моето съзнание. И тогава изключвате всички физически неща, защото те не са умствени неща, а са физически. Умствените неща не са материални, значи те се изключват, значи трябва да е някакво съзнание друго. Някой, който е осъзнава, може да е осъзнание на други хора или мое лично съзнание отпреди. И тогава изключвате всички други възможности и стигвате до осъзнаването, че вашето съзнание идва при вас от предишен някакъв момент на съзнание. Което е причината за вашия първи момент на вашия живот сега, в този съзнателен живот. Добре. И много интересно. Нека да покажа слайдовете от презентацията. Как можем да спреме, ако кажем, че ние не сме в контрол, в основни линии всичко води до страдания или пряко страдания, или аз знам, че е добре, но то ще свърши,
Или във всеки момент аз мога да страдам за някой друг, който му се случват лоши неща. Какво да направя? Какво може да помогне? И в основни линии основни линии. Ние трябва да знаем как това работи, какви са. И това са четирите принципа на менталните свена или карма, който не харесва. Ние не обичаме да използваме думата карма, защото то е много, има неразбрани много разбиране за кармата. И ние казваме ментални семена. Те са произлизат от всичко, което казвам, мисля и правя. В миналото то създават ментални семена и те се разтварят сега. И аз виждам моята реалност так, по начина, по който я виждам. И ние ще говорим също за не знам защо моят скрин е на пауза. Ще го направя още веднъж. Моя екран блокиран. Сега ще го направя още веднъж. Един момент. Надявам се, че вие може да виждате моя екран, защото аз виждам, че моя скриншер е на пауза. И това не е както беше преди. Виждате ли го на цял екран? Не, не виждам. Did you see the slide changed? Виждате ли по картинките да се променят? Не, не. Нещо не е наред и не знам какво е това. Не става както исках да го направя. Още една опция имам. Виждам, че вие не виждате моя екран, аз не знам защо. А, ето сега какво ще направя. Четирите принципа на менталните семена, на причината и следствието. Това е най-важният въпрос в целия ACI клас. Това е механизма как работи реалността. И ако ние знаем, разбираме как работи, знаем всичко. Първият закон е действията са произвеждат подобни или резултати. Какво значи това? Това, което казвам, правя или мисля, те ще създаде същите качества, резултати в същите качества. Ако съм щедър, аз ще получа пари, ресурси. Ако съм стиснат, тогава аз ще усещам недостиг на пари, недостиг на ресурси. Много е подобно на идеята в материалните причини. Ако имате жълът, от него ще порасне дъб. Подобни действия, резултатите са подобни на действията. Което
се случва. Каквото посееш, това ще поженеш. Никой обикновено не се спори за тази функция. Един имаме втори закон, който е много важен, защото той казва, че последствията са по-големи от причините. Непалчава. Може да повторите това. Това е много голямо, много хубаво да повтаряте тези думи на тибетски. Те са написани от велики същества. Какво означава втория закон? Означава, че вие може да направите нещо малко и може да промените после живота си. За добро или за лошо? В зависимост от вашите мотивации. Хората обикновено имат проблем с този втори закон. Защото така е наистина. Аз мога да дам на някой $1 и после да получа $1000. Аз мога да посещавам стара жена днес в седмицата и да получа моя партньор в живота. Ние говорим тук повече обобщено, не говорим за партньори, за здраве или пари. ACI е за духовни партньори. Честно да ви кажа, да получите партньор или пари е много по-лесно, отколкото това, което учим тук. Ако сега го кажете на вашите роднини, те ще кажат, че вие сте луди. Сигурно ще кажат, че вие добре и трябва да отидете на психолог, като си мислите, че най-важното е да спасите всички човешки същества. Ние искаме наистина много големи резултати, но за големите резултати това е много важно, че резултатите са по-големи от причините. И ако се спомняте, ви разказвахме преди за нашите учители, ако всичко идва от моите семена и учителите идват от моите семена. Това не беше много лесно да приема сама за себе си преди, но после това разбиране дойде при мене. И сега мога да видя като мой съпруг, който е направил закритите учения, учила с Геше Майкъл, който необикновено също и всички негови разбирания, как е възможно това да дойде от мене. И ето как е възможно. Аз мога да направя нещо малко и да видя големи резултати. Затова ти можеш да срещнеш същество, което знае по-добре от тебе този път и как да излезеш от колелото на страдания. И това е твой учител. Закона номер 3-4. Ако няма никакви действия, не можеш да очакваш никакви последствия. Хората не могат да са щастливи, защото мислят, че те нямат пари или нямат работа, която харесват. Или те нямат достатъчно ресурси, те имат здравословни проблеми или нямат добър партньор. И те казват, това не е честно. Всички останали имат хубави неща, а аз нямам. Вие не можете да очаквате резултати, ако нищо не сте направили. Вие не можете да очаквате да имате пари, ако не сте щедър. Не можете да очаквате да имате партньор, ако никога не сте искали да помогнете на някой, който иска да общува с другите хора. На тибетски някой не има
Лем Мачепа, Дан Ничитепа. Ничитепа. Каквото не можете да очаквате резултат, ако нищо не сте направили. Това е третия закон. А четвъртият закон на семената е също много важно, защото, за съжаление, не само ние не правим само добри неща, но всичко, което правите, мислите и говорите, ще се върне при вас. Вие ще си спомните, че неща, които сте правили в миналото, ще се сетите, че имате действия, които сте направили. Не искате резултати от подобни. Аз направих нещо на някой, което не е било много хубаво. Може би нагрубих на някой, оскърбих някой. И се надявам, никога не сте били сърдити на вашите родители, защото това е много силен грях. Може би някой ще каже, аз не съм платила налози, скрих от налозите или нещо такова. За съжаление, когато действието е направено, следствията не може да бъде изгубено. И вие ще трябва да изпитате всичко това, което Джепа Чу Мисава. Ще изпитате резултатите от своите акции, действия. Това е много важно, защото то може да създаде пречки на пътя ви. Има специална практика да се изчистят вашите лоши действия, които някога сте направили нещо. И то се нарича четири сили. Аз сега не искам да разказвам цялото, но всъщност вие си сещате, спомняте си какво сте направили. Казвате на себе си, че това е било глупаво и не искам да получавам резултатите от тези акции. И аз ще направя всичко възможно да спра себе си, да не го повтарям. Не искам да го повтарям. И правите нещо противоположно на това. Така, тези четири закона на семената, те са основни за всичко, всяка практика, която ще получите, ще правите на този път. Ако помните, моят съпруг уча да казва, всяка религия има едно и също или подобно основна фраза. Не прави на друг човек това, което не иска да се върне на себе си, на тебе. Или прави само неща, които искат другите направят за тебе. И сега знаете защо. Това е математиката на всички религии. Вие получавате това, което правите, то ви расте. Не знам в другите религии, но в християнството Исус е казвал, че ще получите два пъти, три пъти, 10 пъти повече от това, което направите. И третия закон, ако никога не сте направили нещо добро, не може да очаквате нищо, никакви добри резултати. Не може да очаквате да пораснат домати в вашата градина, ако не сте ги посадили. Номер 4, ако сте направили нещо, резултатите не могат да се спрат. Никой не може да спре резултата. И хората питат, какво става, когато хората умрат? Какво става с техните семена? Нашата смърт дори
не може да консумира земята. Има семе около нашата смърт, когато ще ни направлява на следващия ни живот. И много е важно, ако вие имате хора, които са на края на живота си, да им помогнете да преминат през този момент щастливо и спокойно, защото тяхното съзнание, това какво следва живот ще имат, ще зависи много от тези семена, които те ще посадят около тяхната смърт и прехода към смърт от този живот. Ако разбирате тези четири закона, можете да предположите какъв е бил вашия предишен живот. Не знам защо хората се интересуват да видят предишните си животи, но вие можете да имате добра идея за предишните си животи. Ако само изброите основните събития на вашия сегашен живот и помислите какви семена сте посадили, какво сте правили на другите хора, за да получите това, което сега имате в този живот. Добрите семена, те винаги произвеждат добри резултати. Не е възможно да направиш нещо лошо, което ще произведе лош резултат. Това е основна идея, че трябва да имате и да помните. Ето това, каквото имам сега. Някой ми открадна куфарите, багажа. Какво направих аз преди другите хора, че куфарите са ми откраднати? Или ако аз съм болен, какво всъщност? Сигурно не съм бил много с уважение към хората преди за техните здраве. И може да създадете антидоти за негативните събития в вашия живот, да ги неутрализирате. Аз мисля, че е много важно да кажа, че законите на кармата са основни и са основата на всички тези учения. Но вие може да промените вашите семена. Може да повлияете на вашите семена. Първо, може да посадите нови семена. Второ, може да направите тези четири сили упражнения, когато съжалявате за глупавите неща, които сте направили преди. И това ще направи старите семена слаби. Не можете да ги унищожите. То не може да бъде унищожено, щом се посадено семето. Дори когато тялото ми престане да съществува, семената ще продължават да съществуват. И след смъртта много хора чудят какво ще стане, какво ще стане. Аз разбирам, че аз прожектирам семената в следващия си живот. След 8-те стадия на смъртта ще има къса почивка. И след тази къса почивка, семената ще започнат отново да се да покълват по същия начин, по който те покълват сега. И те ще ви проектират новия ви живот, новото ви тяло, вашата нова персона и всичко, което ще се случи във вашия следващ живот. Това се случва след нашата смърт. Проблемът е наистина ли сме, може да контролираме този процес. Знаете ли къде отивате, когато умрете? Има много избори, които имаме. Ние имаме 6 различни реалности, в които може да отидем. Ад, можем да сме животни, хора, гладни духове и възвишени същества на
удоволствия. Много различни съществувания. И дори в нашия свят може да видите хора, които живеят много различни животи. И аз понякога си мисля, че кучетата в моя квартал имат много по-добър живот, отколкото само някои хора в части на света, в Африка или в Индия. Условията са много по-добри. Моята котка, например, котарак, той е на 6 години днес. Аз ще го мислех си да го доведа на класа, но той имаше операция 2 години, преди 2 години за неговите камъни бъбреците. Аз платих $2000, но и сега той отново има камък. Но това е... Аз го обичам, не мога да го оставя да умре. И може ли да си представите 2000 евро за някой в Индия или в Африка? Това е нормално. Аз му купувам специална храна, която го спира за да не произвежда камъни в бъбреците. И аз правя всичко най-добро, което мога. Дори в на тази планета, която имаме, ние имаме война. Всички имаме страни, които са в мир. Дори в нашата планета, в другите реалности има също така, има различия между хубави квартали, където хората са богати, или в Индия, където на всеки 10 квадратни метра има семейство с много деца. И различията са много големи. Те всички имат различни страдания и различни причини, за да стигнат до това място. Ние не сме в контрол, абсолютно изцяло контрол. Ние не сме в контрол на този процес и това наистина е проблем. Ако направите първите 18 курса, ACI ще получите добро разбиране как може да спрете себе си да се прераждате в тези ниски реалности. И също ще разбирате, ще имате идея, че наистина може да убиете смъртта. Защо ние сме винаги негативни? Защо казваме, на живота е страдание? И има 6 вида човешко страдание. Нека да видим дали ще се съгласите с мен, че наистина имаме тези 6 страдания. Страдание номер 1 е, че непа-мепа. Проблемът е, че животът е несигурен. Означава, че не е стабилен и не може наистина да вярвате, че това, което имате днес, хубаво, ще получите същото и утре, като имате. Не само валутата във вашата страна може да има инфлация, не само, че може да има война, неочаквано, може да стане всичко. Абсолютно всичко може да се случи. Може да имат химически промени в атмосферата. Вие виждате промени в сезоните. Но може да видим всякакви проблеми. Не само, че хората могат да станат врагове, но няма стабилност, няма сигурност. И не можеш да оправите нещо в живота си, да
кажете. Те са живели щастливо до края на живота си. Това няма да стане. Нищо не е стабилно. Винаги всичко се променя. Второ страдание на човешкия живот е проблемът. Винаги искаме повече, колкото имаме. Никога не сме доволни, задоволени. Нямпа ме. Има известна песен на Rolling Stones. I cannot get satisfaction. Не мога да получа, не мога да се задоволя. Никога не ми е харесвала тази песен. И причината, по която не я харесвам, е, че е толкова вярна. Ние мислите, че за нещо, което наистина искате, и наистина, сигурно някои ваши мечти са се случили. Аз исках наистина да попадна в медицинското ми училище. Това беше моя мечта. Аз се подготвях 2 години. 2 години от моя тинейджърски живот пожертвах, за да посветя, за да вляза там. И спомням момента, в който бях приета в университета, и 5 минути след това аз си помислих, то е нормално, щеше да стане, и аз не бях доволна. Аз исках нещо друго, следващо, ново нещо. И когато започнах да печеля пари, аз си спомням, че аз си представях. Защото Съветския съюз се развали през 90-те и родителите ми имаха проблеми да намерят дори дрехи за мене. Аз растях все още тогава и аз ми трябваха нови дрехи. И тогава не беше най-лесното време да намериш нещо за децата си. Аз имах това желание да имам за себе си повече и повече дрехи. Това, когато почнах да печеля пари, аз се купувах всичко. Аз купувах 2 абсолютно еднакви фанелки от различни цветове, защото мислех, че аз ще купя 2 от тях. И аз ще бъда наистина доволна, защото ще имам 2 от фанелките, които харесвам. Няма да купя една. Ще купя и 2-те, защото тогава си мисля, че ще съм доволна. Но те не ме направиха абсолютно доволна. Беше трудност. Това не е ваше. Ако вие имате такова нещо, това не е ваш проблем, това е нормално. За всички хора. Не може да бъдете задоволени в живота си. И после, картинките са много позитивни тук, но проблемите са, които имаме. Проблемът е, че трябва да трябва да сменяме телата си отново и отново. Трябва да се прераждаме. И днес аз не мога да го контролирам този процес. Сега аз трябва още да работя. И ако вие сте като мене, това наистина може да ви мотивира да изучавате тези учения. Защото аз съм педиатър, детски доктор. Аз никога не мислих за това страдание. Аз мислих, че да се роди човек е велико нещо, което може да направиш. Всичко е прекрасно, голямо щастие. Но тук казват, че ние трябва да се прераждаме отново и отново. Ян, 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 сам чорба. Actually, it looks like when children are being born,
Изглежда, че децата, когато са родени, те минават през много голямо страдание. Много е страшно да минеш през процеса на самото раждане. Бебетата променят това, което се случва, раждат се в друг. Преди са били в отробата на майка си, после минават в някакъв студен свят. Няма вода, няма меко, всичко е студено и някой се бута. И много страшно. И това е много голямо страдание. Петото страдание е се нарича Ян Ян Тотем Дю Гурва. Това е проблемът, че ние имаме възходи и падения в живота. Ако вие сте като мен, аз работих 15 години работих голяма фармацевтична компания и нормалния ми ден в работата. Някой ви казва, че сте направили нещо добро, някой конфликтува с тебе и после другия ден същите хора казват обратното. Това е лудница. Ви повишават заплатата, после ви уволняват. Не можете нищо да направите за това. Понякога се чувствате добре, понякога сте в по-добри здравословни условия и по-добри хора имате наоколо, по-добро се чувствате по-добре. Понякога всичко върви добре, понякога всичко върви лошо. Започва COVID. Баща, мама, майка получава рак, започва война и никога не сте в контрол за тези неща. И последното. Това е много дълбоко. Защото вие винаги сте сами. Вие мислите, че имате хора около вас. Всичките ваши семена ще се разтворят. Всичко, което сте посадили, ще порасне в мигне. Но като човек, аз трябва да живея през всички тези семена, които поникват мои семена, аз ще бъда сам. Ние се раждаме сами. И ние умираме сами. Ние трябва да минем всичките страдания, които сме посадили с собствените семена, от миналите семена, сами трябва да минем. Ток мепа. Добре. Ток мепа. Аз си мислих, имаше много хубава древна практика от древни последователи на тези учения. Името се казва Карампас. Те са били като нас. Аз не знаех те учения в детството си. Никой от моите родители не ги е познавал, не е знаел за карма или шесте закона на карма. Те са правили най-доброто, което са могли да живеят тези живот достойно. Но те биха искали да знаят механизмите, законите, как това всичко работи. И ние сме както първите тибетци, които са минали от Тибет до Индия. Това е лудост. Ако сте видели Хималай,
На мен ми казаха от учителите в Тибет, че хималаите са като планини след планини след планини след планини. Мислиш, че тези планини е високо, стигнеш до по-близко и виждаш по-високи планини след това. И още по-високи, и още по-високи. Море от планини. Тези кадампас, тези били на лунничеви тибетци, които са вървали от Тибет до Индия, за да, които искали да намерят учители, за да правят тяхната смърт и да разберат живота. И те са известни, че са много добри, велики ученици. И те са взели всички уроци и са ги практикували. Съветите са слушали, са ги практикували. Думата кадампа е съвет. Служете съветите на практика. И ние също сме като тези кадампа. Аз не бях родена с тези идеи. И сигурно и вие не сте родени с тези идеи. Но сте чули нещо, което има значение за вас. Тези кадампа и са имали една много известна практика. И ето било много полезно да започнеш тази път. Те започват да ги търсят първата лоша мисъл. Практиката е била да свърнат първата нещастна мисъл. Аз съм щастлива, щастлива, щастлива и после осъзнавам, че започвам да мисля лошо и трябва да спра тази първа мисъл. Защото след това ще посадя много лоши семена. И така може да измервате вашето напредване в духовността. Вашето напредване в духовността е равно на количеството на лоши семена, което може да посадите, след като нещо лошо ви се случи. Повече, ако посадите много лоши семена, по-малко семена, ако посадите, по-добър е вашия прогрес в духовния живот. В един момент вие може да мислите, не знам дали да ви го казвам или не, но аз си мисля, че трябва. Нека да направим, да разгледаме медитацията. Когато започнете да медитирате за първи път, аз си помня, когато аз го направих. Аз затворих очите си. Аз си мисля, и сега ще бъда в щастие и спокойствие, ще мога да се фокусирам на нещо. И оле-ле, аз си помислих, че мозъка ми скача напред-назад, че имам маймуни в мозъка си. Аз си мислех, че медитацията е мирно нещо, спокойно. Аз се чувствам като божествено същество, но то е ужас, кошмар. И то е защото аз не го правих правилно за първи път. Не знаех как да се медитира правилно. Но за първи път аз видях какво прави, става в моя мозък през цялото време, всеки ден. И по този начин, когато вие започнете да практикувате тези учения, можете да помислите, че нещата стават по-зле. Те не стават по-зле. Вие просто знаете, че това не трябва да е така. Вие знаете, че може да промените нещо. И вие докосвате вашите семена. И те се страхуват от това. Какво ще стане? Ако животът ви започне да става по-зле,
Поздравете се, защото вие правите стъпки напред, прогресирате в... Вие, значи, че вие сте се докоснали до вашите семена. И ако не, не е така, не се гордейте и не, изчистването става в най-добрия момент, подходящия момент. Ако в някой момент от живота си почувствате по-зле, това ще значи, че сте на прав път и после ще стане по-добре. Не се притеснявайте, аз ви уверявам, че така е. Защо говорим за тези неща, както сансара, 8 закона на кармата, преданията на живота? Помнете, че има две стъпки, които са всъщност три стъпки в Ламрим. Две стъпки да спрете желанието за този живот, човешки живот, надконтролиран. Всичко лошо може да се случи неконтролирано в този живот. И има две стъпки. Първото е да си мислите за радостите и късметите, и бенефитите, които че може да направите, че ги използвате в този живот, да направите нещо по-добро, и медитацията за смъртта. Трябва да спрете желанието за продължаване на този живот и да поискате да спрете страданията за всички хора. Това е отричане, отрицание. И то не е това да се лишите от пари, да дадете всички неща хубави, които имате, а това е осъзнаване, че аз съм изморен и не контролирам нищо, и това ми е достатъчно. Отрицанието означава, аз виждам, очите са ми отворени, аз виждам тази реалност такава, каквато е. Осъзнавам, че всички страдат тук. И всичко става по-лошо с времето. Всичко се променя постоянно. Лошите неща си отиват. Очите са ми отворени. Това е отрицанието. Отричането. Аз виждам нещата такива, каквито са. И последното нещо. Искам да ви кажа нещо много красиво и ми отне доста време да разбера защо е формулирано така, както е. В кой момент вие разбирате, че сте създали истинско отрицание? Това е вашата мотивация. То ви е нужно да ви мотивира да направите нещо. Ако не мислите, че имате проблеми, вие няма да искате да промените нищо. И аз ви казвам, че ще има момент в живота си, когато стигнете до тази истинска отрицание, ако още не сте стигнали. Всеки ден, всеки час ще искате да се освободите от това страдание. Няма да сте, да имате желание за така наречените добри неща в този живот. Ще сте разбрали, че същността на тази реалност и че всичко е преходно, което ви каля. Нормално е да искате повече пари. Нормално е да искате хубав партньор, но ако разбирате откъде наистина те идват, единствената причина нещата не продължават дълго от тази реалност е семената, които ние посадиме, са съдели без разбиране за законите на кармата и закона на семената и пустотата. Единствената причина е защо семената спират, хубавите неща спират.
Това не трябва да бъде така. И за да може да направите нещо, заради това да продължава, и ние трябва да спреме желанието за живота, страданието. И ние трябва да разберем, че всичко е тленно, материалното си отива и трябва да започнем да учим. Това е ние мотивацията да учим тези знания. Ние може да разберем болката, за да искаме да спреме тази болка. И това е края на клас 6. Благодаря всички, които участваха. Благодаря ви за интереса към тези учения. Ако бихте искали да благодарите, ние не събираме никакви пари, аз и моя мъж бил, но ние може да ви изпратиме сметка за ACI Headquarter. Вие може да направите пожертвования за... И ако това ви харесва, и ако ви сте благодарни, може да им помогнете с парични пожертвования. Цялата организация е основана на волонтери и то е напълно печалба. Благодаря ви на всички преводачи и които помагат. Утре ще сме малко по-рано, не помня точно в кой час. При мен ще бъде 7:30 сутринта, 14:30 в Европа и ще бъде 15:30 в България. 4 най-любови мои класа остават. Надявам се, че може да се присъедини утре, защото всички проблеми, които ние можем да имаме, ние ги получихме и сега компанията на Бил настояваше той да лети и после, това е последното и нека се радваме на семената, които ще имаме. Благодаря ви!